Ето как протата правят сладкиши. О, е! Ами тук са забъркали разни мъфини, кексове, кремове. Това е, бе, веге съзнание. Какво пише тука? Дай да видим, не, дръпни тука. I'm too sexy to be cruel to animals. Еми това е, be vegan, be cool. И тя докато правеше сладкиш, аз бях супер гладен, хора, не издържах. И почнах първо с най-здравословния сладкиш. Натурален банан. Обаче не ми беше достатъчно и го потопих тука в маджуна. За да има екстра сенсейшън. Обаче и това не ми беше достатъчно. И след това извадих от хладилника фъстъченото масло, защото днеска е празник и се удрям празнично с банани, маджун, фъстъчено масло и така фриганите си правят сладкише. Не? Ако искате здравословно, само банан. Ако искате по-спортно, турбогориво с маджун. И ако искате празнично, добавяте и някакво масло. И това е. После за десерт сладкиш.